Добре дошли, скъпи гости! Добре дошли, приятели! Да забравим за малко книгите и тетрадките, да потънем във вълшебството на коледните празници, да научим нещо ново, да разкажем нещо старо, може би ще ви разсмеем, даже и ще ви попеем. Дано на вас ви е приятно, гости ви и за нас незнатни. Коледа е празник на земята. Добре дошли в нощта на чудесата! Колко тиха баркат заснежен, сгушени в томака древни птички. Даже днес и в празничния ден мисля за далечните звездички. Облачно е, брей, че лош късмет, сняг се сипе, вече се смърчава, няма ги звездите, скреши лед. Там, зад облаците днес, какво ли става? Мой далечен язден звезден кош, липсва ми светликът и прекрасен. Без звездите в коледната нощ ще се чувствам беден и нещастен. Вятър в телескопа ми любим, сняг на вяр. От студи той се мръщи. Приятелю, да си вървим, скоро с теб ще си бъдем вкъщи. Я виж ти, това е звездичка, крехка, нежна, със златна косичка. Хей, наземна душица крилата, откъде долетя по телата? Кой вълшебник добър се намеси? Посегни, разкажи откъде си. Долетях далеч от безкрая. Как се казваш, прекрасна? Аглая. Не съм виждал по-ярка звездичка. Аз съм малката 8-ма сестричка на звездата, сияйна шишарка. Затова съм блестяща и ярка. Май, на празното тук си долетяло. Виж, небето е в облаци цяло, а под него детенце земята. Тежък плащ розовина намята. Даже вятър северен стихва и на нещо в съня се усмихва. По-добре у дома да се върнеш, нищо чудно тук няма да зърнеш. Как греш? Скучен сняг, белта за очите, чудесата са там, сред звездите. Как грешиш, звездоброец урой? Забрави за звездите безброй. Остави телескопа на стража и послушай какво ще ти кажа. От 13 светлини години, сияния сини, аз се взирах с куп неши надежда и мечтаех какво ме отвежда на прекрасната синя планета с океани, реки и морета и поляни, с цветенца от слънце огряни. Не сънувам какво се получи. Всичко искано вече се случи. Дойдох по пътеката звездна. Искам с нещо да бъда полезна. С тая мисъл отдавна се будя. Като нея, защо и се чудя? Посред нощ долетях на земята. Мрак, покой и видях далечината. Светлинка да премигва далеч. Приближих тиха хижица. Вече сънят длан върху покрива слага. Миризма на сено и на влага. Кобилка примряла от жажда. Цялата в пот изрече се ражда. Нов живот сред броени минути. Тънкокрако с ноздри издути. То пристъпва към майка си, ето. Тя го близва с любов по челцето. Колко нежност тази милувка, колко нежност тази майчина първа целувка. Да твърдиш, не е направо лудо, че на земята нямало чудо. Тъй се мина нощта не усетих, цяла нощ над семейството светих. И какво по-нататък се случи? Сутринта чак човекът научи и разнесе вестта за жребчето. Срещу празник дошло е момчето. На късмете за цялата къща. Честито с полай да се връща. Те си казаха кротките хора, заради жребчето сбрани на двора. Побелял човекът гребна с котлето, шепа сняг му натърка челцето. Жив и здрав ни расни бе учел, хубавец на дядо Ангелко.
Ти магиосница малка си умна и отгоре на той сладкодумна. Нещо ново по Коледа правя. За звездите успях да забравя. Замълчи, звездобройцо Рой. Някой идва, но кой ли е той? Побързай да се скрие, Маглая. Да се крия от кака си зная. Не направил крачки 3, ето, че се умори. Пада ти се тоя яд, щом си толкова злояд. Днес помоли ли те, мама, нека да помислим двама. Сандвич, шунка или не, крепко пилешко пане. Да, помоли. Ти що стори? Ти какво й отговори? Ами, искам палачинки с майонеза и маслинки. Но маслинки вкъщи няма. Готви се да плаче мама. Твоя работа, не знам. Шунка, тък му днес не ям. Ама че дете злоядо, в хола се завайка дядо. Кой че е виновен? Кой? Щом се гледаш гладен стой. А и този силен сняг, как ме уморява, как? Ей, приятел, с дух ли спориш? На кого така мърмориш? Остави, не питай, страшно много съм злояда, затова на место Златка всички викат ми злоядка. Остави това сега. Накъде така в снега? Празник е, не дей се мръщи, всичко живо си е вкъщи. Месят питки, кичат дрян. За къде си тръгнала сама? Тъй реших да бъда аз тая вечер с моя клас. Каза ми една позната, че сте кичили елхата. Стари новини това са цяла коледна украса. А вместо тук да спорим, тъй и тъй от час говорим. Без един за друг да знаем, нека да се запознаем. Щом искаш, аз съм Радка. По-позната като инатка. Ей така, напук на яд. Правя всичко на инат. Ама колко е приятно всичко да е наобратно. Казват ми, легни. Аз ставам. Спри да бъбриш, не преставам. Казват ми, учи. Играя. Стой си вкъщи, вън се шляя. Молят ме, пази се чиста. Чиста ли върху блоков лист? Аз изцеждам бързо всички свои темперни боички. Лесно става. Раз, два, три. Но не ми е до игри, затова в срок най-кратък правя траен отпечатък върху чистата си риза, при пране да не излиза. Браво, много интересно, но за мен е по-лесно. С прашка, с камък и ритник да се справя с всичко в миг. Има ли желаеш тук да опита здрав юмрук? Няма нужда от причина, бой да хапнете двамина. Бой ли каза? Боже мой, що за грубиян е той? Срещнахме се тук случайно, но се радваме безкрайно. Любопитството прости. Разкажи ни, кой си ти? Кой ли? Имате късмет, че е срещата ни след. 2 оцелени врабчета, 5 натупани момчета, счупени прозорци трички, 6 разплакани сестрички. Щом се мерна тука в миг, чува се оплашен вик. Бягайте, че идва Бойчо, най-големия побойчо. Всичко живо се спасява, улицата опустява. Аз съм неин господар и на пакостите цар. Момичета, накъде? Празникът почти дойде. Дядо Коледа стояга ще почука днес на прага. Бързаме, че всички вече край елхата. Тая вечер в училище са сбрани. Нима имате погани? Кой ли иска зло да види? Моля, без обиди. Нямаме, но днес сърцата дават път на добротата. Тръгнали сме, ще вървим. Някак ще ги надхитрим. Влезем ли натам сме лесни, ще попеем зимни песни, ще похапнем бит късмет, ако имаме късмет. Днес късметът е за всички, ще запалим и свещички. Тогава тръгвам с вас. Ще успеем, плащам вас. Да ги проследя лесно, става много интересно. Как набързо ме заряза. Я и аз в града да сляза. Чай от мащерка и грейка, все е по-добре от пейка.
Инатке, как изтрая? Не можах да те позная. Час почти без нея няма. Беше мъката голяма да не проявя инат. Ала има резултат. Съвземи се, виж децата, да отидем при елхата. Ти, Побойчо, мирен стой, да не налетиш на бой. Обредно дръвче това е, колко хубаво ухае, но смола е горско мълче, чак до тъничкото връхче. Как можах да не се сетя? Там от връхчето ще светя и преди да слезна, с нещичко ще съм полезна. Мой задружен клас чудесен, пилци се броят на есен. Добрини пък ако има, ще ги преброим сред зима. Идва и мой екип любим, добрините да броим. Кой какво добро е сторил, кой с какво се е преборил. Месец грижих се самичка за една ранена птичка. Аз помагах пък на баба, нося чантата из хляба. Гладно кученце открихме, у дома го приотихме. Своя дядо не забравям, да не кашля чай му давам. Всеки ден с любов голяма, аз сервирам вместо мама. Аз приспивам самичка, мъничка да си сестричка. Пълнат касичка с парички и куклите си всички подарих на детски дом. В автобуса ли съм, що? Възрастен се мъчи прав. Прави място, аз съм здрава. Скакам Елисавета, посадихме 6 дръвчета. С батко огън гората гасихме, от пожар планината спасихме. Аз, татко и моята сестричка изградихме край пътя чешмичка. Ами вие тук свити, все така ли ще мълчите? Похвалете се с добро. С добро ли? Добро. Преди месец в парка тих, от ужасна смърт спасих. Птиченце с опашка къса, защото прашката се скъса. Аз пък седмица не спорих. Ни веднъж не изговорих. Думичките не и няма, щото нямаше я мама. На рождения си ден ядох супа и кюфтета, риба пържена с галета, и салати, и колбаси, портокали, ананаси, торта, сладки, сладолет, шоколад, бомбони, мед, вафла, меденка, любимка. Ядох, но наложи снимка, да спре да казва дядо. Хайде, яз дете злоядо. Трудничко ви е, защото скарани сте с доброто. Край на лошите игри. Искаме да сме добри. Всеки, ако зло не прави, има шанс да се поправи. А сега, деца добрички, нека да отидем всички до дървото на желанията, да оставим пожеланията. Хей, на нашата елхичка свети истинска звездичка. Бог по ангели крилати, тая вечер ни я прати, преди в свода да се върне, куп желания да сбъдне. Хей, звездички, Божи дар, светла радост за сърцата, вдигнат всяка жива твар в тая нощ на чудесата. Сърцето детско е открито, какво желание е скрито в топчетите ви елхови, за месеци и дни нови. Деца добри, не се бавете, на глас мечтата споделете. Много искам да са щастливи родителите ми. Аз пък искам да имам братче. Да няма болни хора. Аз много
искам да отида на ски. Да мога да свиря на пиано. Аз пък искам да имам компютър. Любовта в семейството ни никога да не си тръгва. Аз пък искам да долетя до звездите. Да има много зелени площадки за игра на децата. Да не умират пчелите. Да няма тъжни деца. Искам да бъда цяло лято на море. Искам градът ни да е чист. Искам много да имам говорещ папагал. От калпака, до туша, я до Коледа съм аз. Като си море и суша, ето ме пред вас. С истинска брада и вежди, с истински кожух. Изненадах ви изглежда в този снежен пух. Зная, че някои хора не вярват в мене. Те са лишени от всякакво въображение. Но други, обаче към мен са изпълнени с вяра и за това ще получат по-хубав подарък. Както има зима бяла, както има сняг, имаме и мен с чувала, спрял пред всеки прак. Чакат ме милиони къщи, малките за в клас и за възрастните също, много мисля аз. Добре дошъл при нас, дядо Коледа. Ела, седни и гаданката ни отгадни. Бяло покривало, цяло поле покрило. Що е то? Това е много лесна гатанка. Отговор е снегът. А сега, деца, вие отгаднете една гатанка. Малки боболечки, плъзнали в пътечки, пътищата тесни, те превръщат в песни. Що е то? Имаме специален поздрав за теб. Снежинки луди, скачат ръченица, сякаш пеперуди, снежката горица. Знаете ли стихотворения? Да, аз знам. Елхица. Трепка ми, резка елхица. Трепка ми гиздава ти, нежно сред твоите свещици, златна звездица блести. Твоите весели шарки греят същинска дъга. Зайчета, птички, шишарки с тебе се радват сега. Радват се и твоите иглици, целите в фунен барак. С песни край тебе, елхице, срещаме празника драк. Браво, бе, деца! Къде си ги научили тия стихотворения?
За Василена Георгиева. За Василена Кръстева. За Василена Василева. За Благовеста Стоева. За Мирела Костадинова. За Ана Атанасова. За Симона Мешева. За Виктория Божинова. А сега, деца, чакахме в още много къщи. Довиждане и весела Коледа на всички! А вие бъдете по-добри и забравете за пакостите. Обещаваме! Довиждане! Стана тихо, няма ги децата, как ми липсва звънкия глас. Виждам я ухата, тъжна и самотна е без тях. Чувам звън на празнични камбани, вън звучи честито Рождество. Месец кръголик на път ме кани, край си има всяко тържество. Преди тръгване тук по телхата ще оставя писмо за децата. Ето плика, надписвам глас, за децата от вашия клас. Писмо на една звездичка до децата. Коледа е нощ на чудесата, Коледа е нощ на Рождества. Нося благослов от небесата, ще се сбъдне вашата мечта. Днес се помолете с татко, с мама, в тази нощ и в бъдни времена, дом без огън и храна да няма, да е мир на цялата земя. Отворете очи, отключете сърца, който дава любов непреснята. Направете добро и помогнете деца, чудесата са тук на земята. А сега ще вървя. Някой праща ми знак, че тъгува за мен от безкрая. Вярвам аз, някой ден ще се срещнем тук пак. 100 целувчици звездни, Аглая. Стан. Светът, сняг се сипе и светът свитна топличко, кротко заспива. Звездобройцо, чуваш ли? Тръгвам на път. Как се чувствам ли? Много щастлива!
които дойдоха. Надявам се да ви е харесало представлението, което видяхте. Пожелаваме на всички весели празници и щастлива нова година. Благодаря.